Откъде си, как се казваш, на колко си години? От Съединение съм. Казвам се Цветелина и съм на 22. За първи път ли бяхте в САЩ тази година? Да, за първи път бях. Трудно ли решихте да заминете? Как взехте това решение? Не, много лесно реших да замина. Взех го за един ден. Беше най-хубавото решение в живота ми. Сама ли бяхте или с приятели? Сама. Къде бяхте? Какво работихте? Бях в щата Мериленд, Оушън Сити. Работих по джоб оферта, бях хаускипър в хотел K70 и после си намерих допълнителна работа. Какво беше тя? Бях в магазин за дрехи. Подреждах стоката и принтирах щампа на тениски. Как се стори американския народ, така цяло американците? Американците са готин народ. В смисъл, много възпитани хора. Това ми направи хубаво впечатление, че са възпитани хора, обаче са много мързеливи. Би ли се върнала там отново, Да. ако можеш? Да. Успя ли да пътуваш, да разгледаш? Да, пътувах Къде? в Вашингтон, Ню Йорк, на Атлантик Сити и Филаделфия. Какво е най-запомнящото ви преживяване или момент в Щатите? Рождения ми ден. Бях в Ню Йорк. Какво се случи там тогава? Заведоха ме на някакъв бар на покрива на една сграда и гледахме Empire State Building. Там беше уникално, наистина. Какъв съвет би дал на всички студенти, които те първо решават дали да заминат на бригада в Америка? Съветът е направо да заминават. Защо не се притесняват нищо. Откъде разбра за нашата фирма? Защо избра да замени с нас? По принцип разбрах от приятели от работата ми. Но с вас, тъй като мисля, че сте най-популярни, аз с вас разбрах със сигурност. И сте най-хубавата фирма, сигурно. Доволна ли си като цяло програмата? Да, много. И от хората, с които работя. Мерси.